Здравейте, хора! Само да кажа, аз сега съм болен. Затова ще направя видеото. Топ, не знам какво ще направя, ама топ нещо си болни хора. Болни мои моменти. Така че, айде да започваме. От мен за сега чао. Защото сега ще дойде друго момче. Да, чао. Мамо, болен съм. Много съм болен. Абе, човек, облечи се. Няма да си болен. Добре, баба. Ето, виж, преобляках се по най-правилния начин. Хайде. Ама подникът е отгоре. Ето, служи си плотника му. Готово. Ох, мамо, качи ме на втория етаж, спи ми се, не искам да съм на това гадо легло. Добре. Мамо, верба спе. Мамо, много е страшно. Мамо, мия пицария. Благодаря ти, с най-добрата майка. Мамо, аз ще застрелям. Абе, миличкото, Ясминкай. Не, нагадо. Шегуваш ли се с мен? Мамо, може ли вода? Да, разбира се, миличко. Ето ти водичка. Мамо, това е чай. Това е направено с водата и че го пи. Виж колко вкусно изглежда. От какво е направен? Направен е от шипка. Шипка? Аз обичам шипка. Горещо. Извинете, хора, но бях забравил да направя така. Но следва петото нещо. Мамо, слизам долу да играя, става ли? Ама, миличко, лягай. Мамо, виж, това е Бнъп Париба. Абе, това не е Бнъп Париба. Това е баб лични финанси, Бнъп Париба. Не, това се казва Бнъп Париба зелено. Ето това те е разболяло. Не го пипай. Не. И ходят след работни. Не. Абе ти малко изчезна. Не. Все още не съм пробвала пък с варианта. Не. Ето къде си била. Бнъп Париба. Хора, абонирайте се за канала. Лайквайте видеята. Ако искате втора част на видове приятели, на ядосване с брат ми и всякакви такива работи поредици, абонирайте се за камбанката. Ето,
там някъде отдолу. Лайкнете видеото и там. И до нови срещи!